Куфара е мега тежък и стабилен. Пристигнаха новите инструменти Bushman. Правиме анбоксинг, да видим какво има в кашоните. Какво ли е това? Това е диск бендер. И какво има вътре? Във всяка кутия има много здрава чанта за инструмента. Инструмента и каталог с цялата продуктова линия. Инструментът е опакован. Няма да го отваряме, защото няма да никой да си го купи. Следващото е Pocket Bender. Голяма кутия, пише тук Plastic Pliers. Брандиране с вас за щракване на фалца. Отваряме следващ кашон. Да видим какво има вътре. Фалц кътър. Използва се тогава, когато искате да режете фалц и да разваляте стари покриви. Или ако са допуснали грешка. Нека да видим какво има тук. Това е Double Falz Simmer или инструмент за механично скопчаване на двоен фалц. Нека да видим какво има тук. Ролков нож за рязане на ламарина. Поредният кашон е огромен куфар. Куфара е мега тежък и стабилен. И какво виждаме? Falz Bender или инструмент за заготвяне на фалцови изделия на обекта, които после скопчават.